Господин Боев, какво беше търсенето през 2023 година на круизи от българите? По-скоро мога да кажа, че беше най-голямото изобщо в историята до момента. Надмина всички очаквания, дори на партньорите ни. Кои бяха най-търсените дестинации? Тук нямаше изненади. Общо взето всичко, което винаги е било традиционно, Средиземно море. И винаги май ще си бъде класическото море, в което българите обичат да плават. Познато, интересно, близо е. Има много варианти за стигане до началните пристанища. Северна Европа и фьордите бяха според мен нещо ново, т.е. по-скоро не ново, избухнаха, така както се очакваше и търсихме този ефект от години. Но сякаш 23-та година сезона беше най-силният до момента и за Северна Европа специално, за норвежките фьорди. Това беше нещо като по-интересното включване. Кои са любимите кораби на българите? Повечето хора казват, че харесват на MSC. MSC определено владеят пазара. Не само България, цяла Централна и Източна Европа е, може би, пълен хегемон с MSC, но не са само те. Като цяло българите харесват нови, големи и атрактивни с много видове забавления, много ресторанти, шоу-програми, кораби и обикновено популярни стават тези, които примерно са току-що пуснати на вода или са в рамките на последните години. През миналия сезон имаше много интереси към Norwegian Cruise Line и към Royal Caribbean, които са традиционно по-малко се познават и се продават в България, двете са американски компании. Коста, другата италианска круизна компания, също може да се каже, че почна да преживява ренесанс след доста големия спад през първия сезон пост-ковид. Така че мога да кажа, че ставаме близък до нормален пазар. Продава се всичко. MSC, както казах, за сега са наистина с голям превес. Лидер. Може би всички останали дори не стигат общата бройка на MSC, но да кажем, че близо. MSC се продава колкото всички останали сумирано. То е нормално. Това е европейска компания, много популярна. 22 кораба вече имат и всички са нови и много шум се вдигна около тях покрай пускането им на вода. Ние самите също сме отговорни за този шум. Това е единствената компания, на която сме били преки свидетели на раждането на последните им 10 кораба. Така че нормално. Какъв ще е интереса и въобще през тази година, за къде най-много ще се пътува? Нещо, което ни направи впечатление миналата година е рязкото нарастване на интереса на българите към организираните пътувания, към предварително сглобените туристически пакети за круизи. Тоест, оферти, в които е включен и транспорта до началното пристанище, и трансферите между пристанището и кораба, и най-често с групата пътува представител от туроператора. Това е хита на сезона, така да се каже. Втори пореден сезон виждаме много сериозен интерес и ръст на продажбите на пакети. Това беше по-скоро екзотично преди COVID, но в последните 2 години е много търсено като вид продукт. За къде предлагате такива организирани пътувания? Навсякъде. Всички морета. Разбира се, следваме интереса на публиката, но Средиземно море отново в абсолютно всичките му зони. Западното Средиземноморие, Адриатика, гръцките острови и Турция, Северна Европа с фьордите, Карибите, като друг, макар и по-малко достъпен заради нуждата от американска виза през по-голяма част от годината. Круизите в Карибите искат виза за щатите. Само през зимата се предлагат от наша гледна точка такива, които няма нужда. Тоест плават в задморски територии на Нидерландия, на Франция, където нямаме нужда, дори българите нямаме нужда от виза. Те са за това и много популярни. Не стига, че тук е зима и е студено, нямаш нужда от абсолютно никакви документи. Взимаш си паспорта и отиваш. Това е като цяло. Тепърва се пробваме и ние, и колеги с по-далечни дестинации за организирани пътувания, като Япония, Южна Америка, преминаването през Панамския канал, което лично на мен още ми е в неизпълнените цели. Австралия и Нова Зеландия тепърва ще пробваме да ги популяризираме като места за круизи и така. Но основните си остават класическите любими Средиземно море, Северна Европа и Карибите.